Плаща и пълнен лука и решикоча и ящи. Порибля тот, че не е муте прано има Исуси, ку не рефе има Григоя, е да не бе со има ни се вертона. Че а и ящи, со ти бете, да изпеку дактер не. One of Magda's first fruits. Yeah. Shumir Magda.